Какво правим? Какво правим, колеги? Оле, горе, само не се спасва на башките. То се разхожда напред-назад, седа от парка, бе. Какво правим, началник? Здравейте, колеги Иванов! Готвим се да нанесем продуктите от нашата Рено фамилия, като ще започнем с изравнителната мазилка Рено Плюс. Каква Рено фамилия, бе? Те цяла рода ли са, бе? Това Стринки, Леви, Вуйчи, Джиси, майка да видя. Браво, бе! Рено фамилията, колега Иванов, е семейство от 3 продукта. Изравнителна мазилка Рено Плюс, шпакловка Рено Стар и финна шпакловка Рено Финиш, която идеално ще подготви основата за боядисване. Също така тази система е изключително подходяща за полагане върху стенното отопление, което току-що монтирахме в спалнята на господин Аврам. Абе, вие на тези стени направо ме разгонихте фамилията, бе. Браво, няма нищо, те стени. Уни търпат. Лепи там, дури, мачи, това няма това. Бъдете спокоен, това е екосистема на варова основа, която позволява на стените да дишат. Кой да диша? Стените? Само да не е тежко. Да не е така. И да не хъркат. Защото и фиците хъркат. Те си направят дует. Ще стане направо като опера за хъркане и цигулка. Ще стане страшно. Направо, че видите отгоре не кашат това. И в секцията чаш ще направи това чете така. Отдолу фицата. И цигулка.